Да. Да изберат малко и да са старите. Това, нали? Да, това са старите говорят. И аз не го харесвам. За малко да си това е първото не мога да говоря. Знам, провалям се втория път. Да запасам Даниел. Навага се на Бога. Да, ми зарежда него. Не, как можа да падна баш там, където не бил. Защо? Така ти много да паскалка определиш. Не те определям, казвам. Аз след не определям ето този. И тук защо моите инвестиции да се Аз имам едно качено, обработвам още другите, за това едно. Имам, тук е абоната. Казах, че съм твърде слаб. Аз съм много силен, ако не седеш, ще ги бия, може би си. Аз трябва да ще много добре. Нали ще ми пратиш това видео, дето вчера го правихме. Защото на мен се бъдна. Започвам от средата. Аз не час си го публикувах. Ако искате ми го гледайте, гледайте се на моя YouTube канал. Нямам намерение да гледам друго. Какво? Да отида сега.